Здравейте, драги зрители! Аз съм вашия коментатор Д.Митев за днешното Ел Класико между отборите Вечно приятелство и Мазните гадняри. Сега нека да видим към състава на отборите, като в отбор Вечно приятелство на вратата започва Левтер Владимиров. Просто уникален играч, за който не можем да кажем абсолютно нищо. След което преминаваме към защитата. Радоджи заедно с Митака ще бъдат стражарите на Лефо. Преминаваме към центъра, като има една голяма стена, Адаша Борисов, който доста е налял и той ще бъде една голяма пречка за мазните гадняри, а до него застава и самия капитан на Вечно приятелство. Той е човека с много имена. Малкия Меси, новия Меси, магиосника, златното момче на новата ера, Р. Желев. Ето че най-сетне стигаме до върха на атаката, като в дясно ще седи просто Че. Той е известен с неговия много добър дрибъл, доста ми напомня на Неймар, на Роналдиньо и съм сигурен, че ще допринесе доста изненадващи атаки за неговият отбор. В центъра на атаката седи човека, който наказателното поле му е втори дом, а именно Преслав Нейков, номер 8. Естествено, няма как да забравим като ляво крило именно Павка, който ще седи и ще се опита да пробие защитата на мазните гадняри и да отбележи някой друг красив гол. И ето това е официалният състав за матча на Ел Класико на Вечно приятелство. А сега нека да видите най-важния играч измежду всичките, които участваха, а именно Марто Здравия, Марто фитнесджията, Марто да камерамен, който нас спасява абсолютно всеки път. Човека се лишава от времето си, който седи един час с дигната ръка да снима нашите прости, така че тук едни много леки аплодисменти за него и всеки му дължи по една кола също да припомня. А сега нека да представим и отбора на мазни гадняри, като техния стражар е именно Димитър Павлов, който ще направи дебютния си матч от години насам. Човека просто сменя кариерите постоянно и сега ще видим дали този нов трансфер ще бъде доста полезен за отбора. Преминаваме към защитата, като първия защитник е Гошото, който има само едно нещо в главата и то е да изчисти топката от неговото поле и да не стигне в неговата врата. Няма значение дали сте негов съотборник, негов противник, той е една ваша голяма пречка и той не случайно е златният защитник на отбора. Сега преминаваме към най-безполезния защитник, човека с най-малко точни удари, най-малко точно пасове и най-много грешки. Untradeable Common Bronze картичката на Васил Василев. Васко! Почваме с атаката, като в ляво застава голмайстора Марто Левандовски, който е готов отново да спечели златната обувка за най-много вкарани голове. В центъра на атаката централен полузащитник седи и капитана на мазни приятели, а именно Д.Митев номер 10. Минаваме към последният играч, който отново е дебют за отбора, нов трансфер начело с Димитър Павлов, именно Боби Борисов, който идва след контузия и ще се опита да даде най-доброто от себе си, да покаже, че не е изгубил своята форма. Това е официалният стартов състав на мазни гадняри. Виждате, играят малко по-дефанзивно, тъй като и се налага в този матч. Така че нека сега да видим и малко детайли за времето и терена, на който ще играят. Матчът ще се състои на Естадио Тринити Парк, като времето ще бъде облачно с някакво си слънце там, което ще се появява от време на време, но за съжаление играчите няма как да го видят, тъй като матча ще се проведе в 10 часа вечерта и ще е доста тъмно. Очаква се и температурите да паднат до 13 градуса, но това няма да ги спре от ожесточения матч, който ги очаква, така че настанете си удобно, защото след рекламите започва и първата битка от Шано лигата.
И здравейте, това е дума от нашия спонсор, това е рекламата. Понякога ви е скучно и не знаете какво да правите. Имате ядене пред вас, но не знаете какво да гледате. Вашия човек е CyberDes, винаги може да ударите камбаната. Дами и господа, добре дошли в следващия матч на Ел Класико, или по-точно мини Ел Класико. Ето го и началото на матча. Сега ще видим, нали, какво ще направят и двата отбора. Със сигурност ще е доста тежък матч за двата отбора. Тук сега Гошето се опита да достигне топката, но не успя, и в момента гледаме как отбора на Мазни гадняри са мъчат някак си да изчистят топката и става тук някаква обърквация. Сега Даша Борисов се опита доста елегантно да изведе топката, но ето че не му се получи и сега дали най-вероятно ще видим бърза атака. Да, Митев центрира дълго, но много неточен пас и виждаме тук Левко как се удра лекичко главата. Но това не е нещо фатално за него. Сега Павката е с топката. Сега виждаме борба за топката, отбора на Мазни гадняри, сякаш в защита не се справят много добре и тук дали ще има контратака, а Даша Борисов доста добре се намества там и сега Митев ще изпълнява тъч. Какво ще се опита обаче да направи той? Бави се с топката. Правят едно бързо двойно. Митев се опитва с дрибъл да стигне до някъде, но не успява да направи нищо, освен да създаде проблеми за неговият отбор и сега това изглежда доста опасно. И ето го и първи удар, вратаря дори се... Още нещо се случва. Ето че Р.Желев много показва класа, заблуди вратаря и още трима човека покрай него и атаката си още не е справила. Перфектна намеса на Димитър Павлов и все още обаче атаката продължава за вечно приятелство. Изглеждаше това опасно. Сега може би контратака. Павката обаче спира и защитниците вече се намесват да свършат своята задача. Добро обръщане от страна на Павката. Успява да се пребори с един, обаче дали ще успее да се пребори с Гошето. Успява да стигне, да мине и покрай него, а Даша му прави път. Павката вече е близост на наказателното поле, но Боби Борисов прочети почти ситуацията, но не успява да запази обаче топката и сега Р.Желев е с нея. Ще се опитат да направят някаква атака. Топката излиза обаче в тъч за Мазни гадняри. Митев сега опитва се с дрибъл отново да стигне до някъде. Извеждащ пас към Васето, обаче не успя отново, много лош пас. И сега Даша е с топката и той дали ще реши да я пробва, обаче много мощен изстрел. Топката обаче не успява да стигне до очертанията и сега отново виждаме контратака. Митев пуска и отново не успява да пусне извеждащ пас към Васко, който за пореден път тръгва доста хубаво. Сега бързо изпълняване на тъча, удар и това мина доста близко, за малко да бъде открит резултата. А Даша Борисов отново мисля, че се пробва да стреля тук. Сега ще има отново бързо изпълнение на тъча. Дигане, отново намеса на Димитър Павлов и Гошето му връща топката. Много добре, много прецизно. Приятелите изпълняват сега тъч, преси с топката. Правят... това наистина беше малко по-силен пас от нужното, при положение, че ситуацията не беше някаква напечена. И сега Боби връща към Марто. И отново грешни пасове, отново тук все едно виждаме опълченците на шипка. Сега какво ще се случи? Виждаме малко разменяне вече в позициите на отбора. Митев с топката. Митев търси Боян. Боян вече тръгва и това вече изглежда опасно. Наказателното поле, ето това е откриване на първия гол, дами и господа. Първият гол открива Боби Борисов. Нека да видим и повторението. Много мощен удар. Лефо просто не знаеше откъде се взе този удар. Така обаче, докато са облечени в своята слава Мазни предатели, гадняри, тук вратаря обаче бива излъган. Ето че резултата веднага след може би секунди, минути е изравнен от Р.Желев и това е гол. Просто никога не се радвайте твърде рано. Нека да видим повторението. Бейтващия удар, перфектно докосване и топката просто няма как да бъде спасена. Сега отново Митев с топката, отново опит за дълъг пас и това изглеждаше доста опасно и ако не се лъжа, това дори беше греда. Доста голямо невнимание.
Сега вече сме към корнера, Павката е с топката, дали Павката ще я пробва. Прави тук рулетка, сблъскват се обаче двама на едно място, може би това е малко по-грешно позициониране. Сега Даша обаче как ще излезе от тази ситуация срещу Васко, връща топката назад към Радоджи и Марто скача доста странно, но успява да върне топката към неговия отбор. Сега Боби извежда, правят сега двойно, тук изглежда вече опасно, изстрел и ненормален пропуск! Ненормален пропуск, как може? Това беше доста недопустимо, но винаги се случат и такива неща, най-трудно е на такива удари да се отбележи. Сега Даша отново с прецизно позициониране. Митев отново ще се опитва да подава. Сега виждаме двойно хубаво владяване, но естествено отново виждаме грешен пас от страна на Митев. Нещо може би не е неговата игра в този ден. Сега висока топка, но Митака прочита много добре ситуацията и тук доста добре разиграват. Павката подава на Желев и към Че. Почна вече да обърка имената, съжалявам, просто много бързо се случват работите, но вратаря отново се намеси там. Сега отново Марто, но отново Адаша. Ооо, елегантно! Това беше много елегантно и се пробва вече втори път, но всички знаем, че не всеки ден е бабин ден. И сега малко грешка отново в защитата. И ето, че Радо пресира отново, за да обърка малко гаднярите. Сега Марто връща и сега тук извеждаш пас, перфектно извеждаш пас към Митев, който какво беше това? Никой не може да разбери какво беше това. Много добре разиграха този път гаднярите, но ето, че грешен пас. Сега отново Митев опитва се и той да направи рулетка. Марто и това беше сякаш доста добър пас, но Васко не успява да стигне до него. Овладява топката и тръгва напреде. Връща към Митака. Митака се засилва за удар. Това беше между другото доста силен удар. А Даша отново се преборва за топката и отново че е с топката. Връща към Радоджи. Радоджи праща топката напред, но се озовава във Васко и сега май ще видим отново атака за гаднярите. Не! Прес е там, случва се някаква обърквация, но в крайна сметка Даша е с топката. Отново си прави каквото си иска, някакви чаталки, но дали това беше най-ефикасното решение? Сега Васко срещу Павката. Васко връща към Митев. Митев тръгва, заема доста зона и явно търси Васко, но не успява да го намери. Но опита се Тревела, тук извеждащ пас. Много добро подаване на Павката, елегантно към Адаша. И той все още е с топката. Пуска към вратата и ооо! Това беше доста сериозно пес. Топката все още не излязва. Връща към Павката. Павката с едно стреляно точно във вратаря. Вратаря си беше на позицията. Браво на Димитър Павлов. Доста добро представяне за сега и отново явно ще се наложи да се представи добре, защото Желев стреля в долния 10 ъгъл и успява да отбележи да поведе своя отбор с 2 на 1. Нека да видим повторение. Грешката тръгва, мисля, че отново след грешен пас. Просто непредвидимо мощен удар в долния ъгъл и успя да пребори стражаря на гаднярите. Сега изпълнение на корнер, силна топка, Митев обаче пресича, Васко изчиства и тя попада в Че. Той сега не успя да направи хубав финт. Сега спринтират двамата за топката. Кой ще спечели топката? Отново е Че. Тръгва и извежда топката, обаче на грешния човек. Сега Васко има възможност да стреля и стреля, обаче не в очертанията на вратата. Иначе това си беше доста добър удар. През сега пуска топката на Желев и топката отново попада в него и се опитва да подаде с петичка. Явно очакваше някой да тръгне, но не му се получи. Сега разиграват малко в защита. Митев с топката. Митев тръгва и сега виждаме ненормално копващо подаване. Перфектното подаване и Васко какво прави? Васко подскача като заек след тази топка. Добра атака се получи. Сега виждаме Павката с топката. Не успява да направи чаталка на Марто. Марто се засилва изстрел и неточен. Това беше сякаш възможността резултата да бъде изравнен. Радоджи с топката, праща топката напред, точно в Адаша. Той пуска топката на Павката. Павката стреля, но не успява. Топката беше блокирана. Сега ще видим изпълнението на корнер. Павката е зад него, подава, обаче малко непрецизен пас, сякаш беше това. Че сега срещу Гошето виждаме тук. Оу, успява да го мине без проблем. Минава втори. Дали ще успее да мине трети? Да, успява, но за съжаление вече се пуска доста дълга топка към четвъртия. Сега овладяване на Боби Борисов. Сега какво ще направи той? Опитва се да задържи топката. Перфектно подаване, но Митев не успява да я разиграе. Не успява да я направи хубаво с едно докосване.
Изстрел сега. Това беше толкова хубаво, но за съжаление единственото нещо, което беше ударено е най-вероятно обувката на Марто. Сега вратаря беше направен опит да бъде копнат, но той се усети на време и успява да задържи резултата за сега само 2-1 за вечно приятелство, че разиграват и тук виждаме с ВАР, че топката не излиза от очертанията на играта и сега Даша се засилва, приготвя се да стреля изстрел, топката е блокирана и съответно излиза и в тъч. Сега виждаме доста голяма преса, грешен пас на вратаря Митев и с топката виждаме тривела и ето резултата е изравнен 2-2. Грешка на вратаря, грешка на Левтер Владимиров. Вижте за какво става въпрос, има достатъчно време да направи каквото и да е било, той решава да подаде на противника и така резултата става 2-1, 2-2, съжалявам. Сега копващ пас към Желев и доста добро разбирателство, но отново вратаря Димитър Павлов успява да спаси съотборниците си от погром, така да си каже. Сега Боби опитва се да пробие в ляво, опитва се тук да надхитри вратаря, но не успя и сега виждаме центриране. Колко мощен удар, но за съжаление беше изпратен доста надалече от вратата. През сега с топката. Копващо подаване към Адаша, доста добре и сега павката е сам срещу вратаря, но той стреля точно в него. Не мисля, че такива голове лесно ще бъдат допуснати. Виждаме доста добро представяне от новия трансфер. Сега Марто с топката извежда към Васко, но Прейс спира тази атака отново. Виждаме сега доста бързо изпълнение. Митев подава, опитват се да направят двойно пред вратата, но топката отново излиза извън очертанията. Доста добра защита виждаме сега от приятелите. Гошето отново с перфектна намеса. Сам мисля, че той е единствения, който може да спре малкия Меси. Адаша сега. Виждаме корнер тук. Топката е към Че. Два удара към врата. Третия обаче беше неуспешен. Четвърти, или поне може да го считаме като опит. Топката вече е изчистена напред. Доста добро центриране беше това. Сега павката срещу Митев. Павката успява да го премине успешно. Подава топката пред вратата, но малко преди да стигне в кръка на прес, вратара се намесва. Желев с топката. Желев минава един. Желев минава втория. Желев. Пуска на топката към павката, но ето, че Митев усети. Сега виждаме доста бърз спринт. Дали ще успее да подаде? Не, това беше удар. Това беше удар и сякаш беше доста опасен, но дали това беше най-точното решение? Тук виждаме всичко е наред с играчите, но Адаша просто показва доминантност. Сега павката връща на прес. Хубаво владява, но я губи от бобката. Бобката сега връща назад към Митев. Митев тръгва да се лъже и паса. Мисля, че Марто не очакваше този пас да мине. Сега Адаша стреля от далечна дистанция, но не е успешно. Митев отново с топката ще търси да създаде някаква атака. Тръгва към прес. Тръгва и какво ще направи сега? Увлича се и губи топката доста лесно. Сега Васко пуска топката към бобката. Той доста добре се я поема. Тръгва напреде. И това, което може да видим е двойно подаване и Лефо го спира. Дами и господа, Левтер, точно перфектната намеса. Сега късо изпълнение, отново удар и не успява да се стигне до гол. И дали тук ще видим контратака? Не за сега. Много дълъг пас от вратаря, но че е точно на перфектното място. Дали сега ще видим удар? Не. Ето го и удара. Доста бърз удар от страна на Адаша. Това беше доста опасно. Лефо пуска топката към Адаша и тук съревнование, но там няма кой да бутне човека, който е налял най-много. Удар с петичка и Пес. Това беше перфектна възможност Пес да поведе в резултата. Боби Борисов тръгва настрани, продължава с спринт. Дали търси паса? Това не може да го преценим, пас ли беше или удар. Високо подаване, перфектното спиране, но за съжаление Адаша тръгна напред и изстрел от далечна дистанция. Митев не успява да стигне. Отново подаване с коляно, извеждане. Това е ненормална атака. Това беше много красиво владяване от Нажелев. Хубав пас от напавката и хубав удар накрая, но късмета беше на гаднярите. Сега бобката тук. Какво ще направи? Дали ще изстреля най-сетне тази топка? Изстрел и не! Това е аут. С топката търси на кого да подаде и естествено стига топката до Адаша, но не успява да отправи хубав удар. Но наистина беше доста добро замислено. Сега тук топката се опитва да се задържи притежанието на гаднярите. Лефо скачат. Виждаме борба между Митев, Лефо и Желев. Случва се лек хаос.
И ето, че Адаша почти се добира до топката и се налага Митев да подложи крак, за да спечели малко време. Сега Желев отново бързо центриране, или поне имаш опит за такъв. И сега гледаме отново контратака. Боби Борисов с топката отново успява да премине един през защитата. Топката отива към Васил Василев и отново грешно докосване от него. Сега корнер. Боби Борисов ще центрира. Ооо! Това беше много добре, но Митев не стъпи смело за топката и това е доста добре, защото се случи лек сблъсък с вратаря. Сега Марто губи топката, павката извежда на Адаша. Адаша успява да я притежава доста елегантно, я задържа все още. Вижте, той дори не си дава зор. Продължава напред, печели дистанция, територия и остър пас, но това го очакваше. Стражара го очакваше, а именно Димитър Павлов. Сега Марто с много добър извеждащ пас, който стига до Митев и той стреля и това е гол! 3-2, дами и господа, ето виждаме селебрейшъна, едно бързо повторение тук. Значи перфектният пас, който минава покрай трима човека, никой от тях не е готов, а Митев е сам и срещу вратаря той нанесва финалната щета. Резултата става 3-2. Сега Гошето изчиства топката най-сигурно и сега бърза контратака, че обаче не успява да догони топката и се озовава в ръцете на Димитър Павлов. Сега отново контратака. Боби Борисов, греда! Ето още една греда за този матч и сега виждаме веднага контратака. Митака стреля и топката се озовава в другия Митак. Сега Даша изчиства топката, понеже стана опасно, че опит за двойно, но Марто беше там. Но все още топката е в приятелите. Връща топката към Желев. Желев минава един. Тръгва за втори, обаче Боян го прекъсва доста добре. И сега отново виждаме финт от страна на Боян. Дали ще подаде или ще стреля. Финт. Сякаш доста я бави. А Даша се опита да му вземе топката. Топката отива към Митев и той стреля. Но доста слаб удар с левия крак. Това изглеждаше доста убеждаващо. Сега отново Димитър Лазаров, изстрел, хубав изстрел, но не където трябва. И сега грешен пас обаче от вратаря на гаднярите. Топката отново се озовава в Желев и той стреля и направо за малко видях как отнесе кръка на Митев. Отново малкия Меси изстрел, спасяване на вратаря, това беше доста сериозен изстрел и доста е напечено в наказателното поле на гаднярите, но те успяват да се отърват все още. Нека да видим сега. Ооо! Това беше много остра топка и мисля, че никой на терена не очакваше. Сега отново ето го Меси, Анкара Меси. Тук обаче не виждаме от публиката какво се случва. Лев подава на Адаша Борисов. Той пуска топката напреде. Сега Желев с топката, с петичка и удар на Че. Това беше добър удар, но за съжаление не в очертанията. Сега Павката отива да се бори за топката, но ето, че Митев скача, за да подсигури, че това няма да бъде атака. Сега Митев срещу Прес. Прес успява да избута топката в Митака, но той не успява обаче да я съхрани. О, тук видяхме чаталката, но за съжаление тук се объркат много нещата и виждаме сега ситуация 2 на 1. Греда! Ето още една греда, третата греда и тук сега сблъсък между двамата съотборници. Явно всички са егоисти за този гол. Марто с топката, дали най-сетне ще се добере до гол? Не. Радоджи успява да го спре. Сега Адаша. Адаша просто си прави сам път. Тук няма нарушение. И сега Желев с топката отива да вземе колкото може повече територия. Почти пълен спринт. Успява да загуби топката в същото време, обаче печели. Адаша е там. Павката сега. Павката какво ще измисли? Топката е пусната обратно към Че. Отново Митака пуска напред, Митев посреща и отново Адаша се справя там, но ето виждаме тук опасна ситуация. Васко е с топката, връща я Марто, тук доста опасност. Така Желев подава към Адаша, Адаша печели тъч, като удря топката в Гошето и явно това ще е бързо изпълнение на тъч, но бобката отново е позициониран на
почти перфектното място. Сега отново Митака, много висока топка, но Митев успява да се добере до нея. Сега ще има тъч за приятелите. Зад него е Желев. Той подава топката на Даша и каква намеса на Васко. Вдига високо крак, за да спре тази атака, но за съжаление пък вместо сметка на всичко това изпраща и топката в тъч. Даша сега връща към Желев, обаче паса е спрян и ето, че Митев пълен спринт и Лефо се намесва точно както трябва в тази ситуация и успява да предотврати гол. Сега и Васко почти се пребори за топката и сега виждаме много бърза контратака. Желев стреля и това е гол. Дами и господа, това е гол. Изравнителният гол 3-3. Нека да видим. Ето каква бърза контратака, какъв бърз удар. Ето, че бързите удари могат да бъдат смъртоносни и това е гол, дами и господа. 3-3 Раточка Желев. Марко с топката. Боби Борисов тръгва и може би тук Васко трябваше да остави топката, защото Боби беше тръгнал, но не е забелязал това явно. И сега Лефо стреля топката напред доста грешно и се озовава в гаднярите, но въпреки това те губят. Прейс изпраща топката напред към Раточка Желев, който минава вратаря. Вратаря не е в позиция и сега Даша Борисов. Това не е гол. Топката въобще не влиза в очертанията. Сега Павката дали ще върне този гол? Не точен изстрел. Какво напрежение имаше тук пред вратата на гаднярите? Радоджи, Прейс връща към Адаша Борисов. Адаша тръгва напреди, това изстрел далечна дистанция, но отново с метри далеч от вратата. Дълъг пас от вратаря и ето сега това е спасяване на Лефо. Това е спасяване на Лефо 1-1. Тук сега топката дали ще бъде пусната. Марто се преборва, изстрел и аут. Той не потърси паса, но потърси удара, но за съжаление с неуспех. Сега Радо, ето какво ще направи той, стига и печели тъч, по-точно корнер. И бърза топка към Адаша Борисов, който стреля отново на вратата. Днес явно не му е ден. Тев иска паса и го получава между двамата и сега е сам срещу вратаря. Елегантен удар и ето 4-3 хеттрик за Д. Митев, дами и господа. Ето го, ето това е отборна игра, нека да видим повторението. Марко го вижда между двама, пълен спринт и в десния ъгъл. Доста елегантно изпълнение. Лефо се докопа до топката, но не с пълни сили. Резултата става 4-3. Отново атака за гаднярите. Марто е с топката, но я губи. И сега отново една бърза контратака. Даша отпреде. Желев тръгва. Преси отново изстрел, но там е Боби Борисов отново да спре удара. Сега Митев. Двойно виждаме тук. Павката го спира перфектно. Топката обаче е към Гошто. Гошто какво ще направи? Дали ще изчисти? Да, ето че най-сигурно изчиства, но с неуспех. Сега Даша Борисов. Бута с топката напред. Остър пас, но е отново където не трябва. Отново бързо изпълнение. Мале топката просто отиде при грешния човек. И сега виждаме бърза контратака. Бутане между двамата и ето това е гол. Това е 5-3. Просто Марто успя да пребори Митака и успява да отбележи гола. Нека да видим. Всичко почва от Адаша, който подава много хубав пас, но стига в бобката, който пляска топката напред и ето го съревнованието, може да видим. Митака дава всичко от себе си, но ето че физиката говори малко по-добре за Марто и той бие в левия ъгъл. Резултата става 5-3. Топката е във владение на приятелите. Трябва да върнат 2 гола някакси за малкото оставащо време. Обаче грешен пас сега на Митака и ето Митев го наказва без да се замисли. Веднага резултата става 6-3. Тук трябва да видим грешката. Да, ето повторението. Митака имаше доста време, но много слаб паса. Митев го усети явно и наказва тази грешка. И сега трябва да върнат цели 3 гола. Желев сега е с топката покрай защитниците, засилва се да стреля, но не го прави и сега всичките защитници са след него и връща топката към Адаша и той стреля нагоре. Цялото внимание беше върху Желев и Адаша не успя да се възползва максимално това. Сега тук ще видим опит за пас на бобката, но там е Адаша, той като стена. Едва ли може да се случи нещо подобно. Сега виждаме дълга топка към Митев, той успява да овладее. Изстрел в долния десен ъгъл и това е гол!
Спектакулю! Доста красив гол, нека да видим повторение. Феноменално изпълнение и от двамата. Перфектно подаване на Боби Борисов. Хубав поглед над играта. Отдава топката. Митев с перфектно владяване. Защитниците късно го виждат и той без да губи много време стреля в долния десен ъгъл. Невероятно изпълнение, много красив гол. 7-3 става резултатът. Атака този път влиза на врата, приготвя се доста висок и силен пас. Сега Желев с топката прехвърля вратара и това е гол! Голасо, дами и господа! Красив гол след красив гол. Ето едно дълго подаване отново владяване с гърди и отново едно уникално докосване, което успява обаче да прехвърли вратаря и да го остави просто без никакъв избор. Резултата става 7-4 след този невероятен гол на Р. Желев. Сега виждаме Боби Борисов се е запътил толкова мощно и стрел в горния ляв ъгъл и това е гол, дами и господа! Какъв уникален спринт! Минути след ненормалния гол на Р. Желев идва още по-ненормален с уникален спринт, уникална точност и уникална сила на Боби Борисов, който е новият трансфер. Не е играл от доста мачове и ето вижте какво прави. Със сигурност не е изгубил форма и със сигурност карва гол, който може да спечели наградата най-красив гол на годината. Резултата става 8-4. Лопката не успя да стигне това подаване и сега Даша почти не погледна какво се случва на терена и се случва двойно прес, отправя изстрел, но се рекрушира в Марто. Сега Желев стреля, спасяване на вратара, след което ето че Даша най-сетне наказва. След толкова опити най-сетне той успява да стигне до гол. Нека да видим повторение. Желев срещу двама, изстрел, рекруширане и Адаша с перфектно първо докосване между краката на вратаря успява да направи резултата 8-5. Вижте, той заема целия екран. Сега отново бобката ще се опита да центрира. Подава къс пас към Марто, който обърква и сега Даша подава на прес. Какво ще направи? Прес подава двойно с Желев и това е гол, дами и господа, за прес. Ето виждаме първия гол на прес в официален матч, дами и господа. Вижте как се радва. Аз също се радвам толкова, колкото и него. Номер 8 успява да отбележи най-сетне първия си официален гол, дами и господа, след такова двойно. Нека да видим повторение. Хваща топката. Докосва я, подава я на Желев, той му я връща веднага и с едно докосване той вкарва. Браво, това е страхотно. Резултата става 8-6 благодарение на ненормалния нападател Преслав Нейков. Да пребори Радоджи, преборва и номер 8 прес, подава топката на Мартото, сега двойно и Васко отново пропуска. Дали това също не е лош ден за Васко? Доста добра възможно беше това. Сега Че пуска топката към Павката, доста елегантно, Марто почти я стигна. Сега бобката връща на Митака и той, тук много кофти се получи обаче с този хамал и това е спасяване. Това не е гол със сигурност. Сега Левтер Владимиров изстрел и Гошето е там, където трябва отново, обаче прес губи топката. Доста объркана ситуация се случва тук. Сега топката е изстреляна напред и това беше последния сигнал на матча, дами и господа. Много спорен матч. Браво на всичките футболисти, които играха. Благодарим на всички и това беше от този матч. Много голове и много страст. Благодаря ви.